Искам да обърна внимание на една публикация на BTV. Българин е задържан за нападение срещу оръжейния склад в Чехия. Така. Когато става въпрос за българин, когато са обвинени, в смисъл обвинени, не се знае дали са виновни обаче. Казва, че са обвинени, обаче не се знае дали са виновни. Веднага нашите медии, не са наши, те са чужди медии, да държи ги някой, не знам кой ги държи. Само за BTV съм чел, нали, че някакъв чех е собственик. За другите не знам какви са. Но и те са същи. Нова, БНТ, BTV, Евроком, те пък са страхливците, също прикриват, нали, случаи, които не са изгодни за силните на деня. Северна Америка, Евросъюз, НАТО, които се явяват за мен лично антихристи, понеже тяхната политика е убийства, грабежи, всеки, който ни им се подчинява, го убиват, налагат му санкции. Как да ни ги определям като сатанисти, като делата им показват. Но за българските медии, които са изключително нагли, коварни, също сатанински творения, как нагло излъчват публикации, репортажи, нали, за българи, че са така, българи са престъпници, както преди имаше някакви хора, българи обвинени в това, че били руски шпиони, руски агенти. Всичките медии в България, антибългарски медии, излъчаха, нали, репортажи и така нататък, че това били руски шпиони. Имаше снимки, всичко, нали, сложиха. Обаче за моя случай, аз имам записано, когато съм звънял на тези слуги на сатаната, българските в кавички медии, и на BTV, и на Нова, само на БНТ, че не съм записал, как ги моля, нали, да излъчим това, което ми се е случило, тая огромна злина, където неофашисти от Западна Украйна ударяха умишлено на 35 км от Прага на идване от Германия през Чехия за България. Нито една българска медия не се съгласи да го излъчи. Защо така, господа слуги на лукавия дявол? Защо, когато има срещу българи да са плюи, веднага излъчват и репортажи, статии и т.н. Обаче, когато става въпрос за гнусни, тластогъзи, убийци, сатанисти от Западна Украйна, вие не искате да излъчите дори и репортаж за тях, камо ли снимки да публикувате. Те, естествено, тия разследващи няма да разрешат, са ги прикрили отдавна и така нататък, понеже независимо, че сега в Чехия управлява по-нормален министър-председател Бабиш, как беше, аз не знам, Александър Бабиш, Андрей Бабиш ли беше, независимо, че управлява по-нормален човек там, който е независим, то няма независимост, понеже Чехия е обградена от Западна Европа. Чехия е заобградена от Западна Европа, от Европейския съюз, които се явяват неофашисти, сатанисти, изповядващи сатанински идеологии. Ръцете са потънали покрити в невинна кръв на бедни хора, убити от тях. И все пак няма как да се независим. Има инвестиции там в Чехия и т.н. Но президента на Чехия, както казах, е хамелеон от тези пребоядисаните бивши комунисти. Бил е генерал на времето през комунизма в Чехия, Петър Павел, изключително гнусен,
И на външен вид и най-важно на вътрешния вид. Външния вид не е толкова важен. Кръвоносия лукав дявол Петър Павел. Той е един от виновниците за напълни Чехия с тези дяволски творения от Западна Украина, убийци. Понеже с украинци от Източна Украина никога не са имал проблеми, да няма. Даже и ми помогнах в Чехия и рускоговорящи украинци. Но българските медии, айде бе, бъдете реални медии и излъчвайте адекватно репортажите, без двойни стандарти. Как значи ще давате за репортаж и публикации, че българите били българин задържан за нападение срещу оръжейен склад в Чехия, без да има доказателства. Дайте тия доказателства, както ми казаха на БНТ, че трябва на опонента, който значи той е опонента, украинеца, престъпника, трябва да било България, за да може той да е там, да не било като, как да го нареча, да не са давало само едната страна, нали, на случилото си. Аре, защо плюете българин? Хайде и извикайте го в BTV, например, или в БНТ, или в нова телевизия, той да ви каже какво се е случило, защо плювате човек. Ако и срещу български малцинства няма да плюете, ама срещу българите може да плюете, защото така ви се заповядва отвън. Същите тези дяволски творения, Северна Америка, Евросъюз, НАТО, ви заповядват, понеже тия управляващи и елита в България, политически и сегашни, предишни, по-предишни и т.н. и бизнес и така нататък, и са бивши крадци от комунизма, кой бил в действие, кой майка му управляла държавно предприятие, кой баща му, кой дядо му, разграбяха България, окрадаха милионите, развъртяха ги и избягаха по САЩ, по Канада, по Швейцария, по Западна Европа и т.н. с крадените пари на българския народ. От тях не можеш да очакваш защита от българите. В никакъв случай. Той са хамилионите, нито са били някога комунисти истински, нито пък сега са истински демократи или пък фашисти. Той са хамилиони. Те гледат кой е силният на деня, за да се пресланчат край него, за да могат да крадат. Те нямат наяждане. Ако имат стотици хиляди, ще искат да имат милиони. Ако имат милиони, искат да имат милиарди. Това са, особено в бившия социалистически блок, почти всичките богаташи са бивши комунисти, свързани с комунизма, с държавните там разузнаване, сигурност и така нататък. Те украдоха, разграбиха и продадоха държавите си на тия сатанисти от Запада и глобалистския режим там на банкерите, които управляват финансово Съединените щати и политически. И така, просто съм изключително отвратен от гнусните антибългарски медии в България, и телевизионни, и електронни. По какъв гнусен начин чрез тяхните медии манипулират българското мнение и те си мислят, че хората им вярват. Естествено, почти никой не им вярва. Даже възрастни жени слушах скоро там в влака, си говореха, че кой гледа българските телевизии, канала 1, нова телевизия и BTV? Никой. Просто им се дава пари да манипулират населението на България, да пропагандират антихристка, сатанинска политика на Северна Америка, Европейския съюз и НАТО, и това е. Това е. Пак казвам, дано да има, мисля, че има, не съм сигурен, не съм видял, не съм чул, дано да има справедлива сила в тази вселена и истина, за да можете да раздаде заплатите на тези сатанински творения, които изброих, да им заплати за това, което те са заработили.